Веднъж, когато бях в детската градина, ме изгониха от кола, защото казах на новото момиче Абигейл, че тя мирише лошо. Помня го ясно. Кърваво изгарящо, опияняваща миризма, която ми удари в момента, когато тя дойде. Абигейл избухна в сълзи. Аз имах строга лекция по лъжи. Малкият ми нос скочи напред с 10 години в бъдещето, където тинейджерката Абигейл пияна ще блъсне митсубишито на баща си, право в предната част на насрещния автобус. Когато се срещнахме отново в средното училище, аз помирисах за втори път. Заедно с песента, която вървеше по радиото. Последното нещо, което тя бе чула. Знам, че е лъжо да се каже, но аз мисля, че има нещо свещено за него. Няма нищо лично след последните моменти от живота на някой друг. Питайте се да не го приемате за даденост. Това е трудно, понякога, особено след като си по-голям и по-добър в него. Заедно с миризми дойдоха звуци, дори и чувства, макар че последното беше рядкост. В този ден и възраст повечето хора отиват в тяхната смърт с пастилни цветове, мигащи машини и слаб пълнен дезинфектант за ръце. Мозъците им са твърде пропаднали, за да знаят какво е на път да се случи. Има изключения подобни на Абигейл или на моето учител в средното училище в фитнес залата. Който ще умре с огощелен трясък в прилив на луда смелост. Аз не можех да чуя и дума от лекцията си, защото ушите ми все още звънтяха. Няма да съм казал на някого. Разбира се, че не. Те ще искат да знаят това, което съм видял за тях. Няма да кажеш нищо за инфаркт и смърт ти го в съня. Но какво ще кажеш за убийство? И никой не може да го премени. Не питайте, защото аз вече опитах. Аз вече опитах и не можах да победя изшибаната система. Вие просто не можете. Аз вече загубих някой за това. Нейното име беше Фиби. Тя беше в моят клас по история в обществения колеж. Беше доста малко място и аз познах повечето от другите деца, с изключение на нея. Ние не си говорихме, от всеки път, когато тя се приближаваше няколко крачки от мен, аз имах желание да повърна. Беше морска болест, но и нещо по-лошо. Страх. Това беше най-лошият страх, който няма да съм усещал от друго човешко същество. Не можех да понасям да бъда в една и съща стая с нея. Успях да избегна за няколко месеца, докато един ден тя не пристигна късно за час. Тя се извини и се огледа, преди да тръгне към зелената част на стаята и да седне до мен. Нямаше нещо, което може да направя. Усетих всичко, гаденото и ужаса, и тя гледаше към мен. Какъв ти е проблема? Прошепна тя. Какво? Питах аз. Ако не ме харесваш, просто ми го кажи, задник. Спри да се престоиш на болен през цялото време. Какво? Казах и се опитах да получи по-добър изглед към нея. Никога не сме били толкова близки преди. Тя беше привлекателна. Не съм мислил за това как изглежда отстрани, когато бягам и повръщам всеки път, когато тя се приближа. Заклевам се, че не е нарочно, казах. Много съм болен, проблемът не си ти. Добре, каза тя, оглеждайки се назад към предната част на класа. Честно казано, казах аз, имам големи симпатии към теб. Тя вдигна вежди и каза сериозно. Това беше началото на всички. В рамките на един месец бяхме официално заедно. Това беше най-щастливият момент от моя живот. Болестта ми отмина, но спираш ли след няколко минути. И тя спря да го приема лично след известно време. Ние правихме всичко заедно. Всички тъпи неща, които правят двойките. Филми, вечери, разходки. Това беше първата ми сериозна връзка. Аз се убедих, че смъртта й, каквато и да е напред с години в бъдещето. В началото на лятото тя ми каза, че отиде да посети баба си и дядо си извън държавата. Няма да се бая повече от една седмица. Самолет, попитах аз. Да, отговори тя. И какво става с теб? Аз се убедих да отиде с автобус. Не мога да си спомня точно извинението, което дадах. Някои глупости за разходки, житейски опит с нашия въглероден отпечатък. Как ми даде толкова време да предположа, че самолетна катастрофа никога няма да разбера? Спратих я до спирката, целунах я за довиждане и казах, че е направила правилното решение. Тя се засмя и каза добре. Точно след като тя напусна, аз имах желание да се свържа с нея, но си казах, че съм прекалено покровителен. Работих в продължение на няколко часа. След това се отпуснах пред телевизора. Гледах лоши реалити шоута, докато не се оттекчих. След това приключих на местните новини точно на време, за да видя как шофьор на камион задрямал зад волана се отклони от пътя, като предизвиква верига от сблъсъци, които завършват трагично, когато автобус бе избутан през борд и пада в океана.